Аре, пусни ми. Джито, брат. Презапиши джито. Давай. Джито. Да, просто. Джито. Да, Дай пак. аз го тук що го направих, бе. Ми не става то. Влагам. Топ, джито. Добре. Студио. Презаписай. Студио. Аре, бе. Какво се легава, бе, брат? Още се уча, брат. Бачкам само в студио, бачкам само в студио. Да бъдеш себе си, скоро ще Тук се едно си болен, брат. Да бъдеш себе си. Как настрои тест, настрой Как така го направи така, бе? до тук го изрежи. Да е тук ли, бати? Дой тук, бе. Махнето и изключи дъблър. Това ли, бе? Предпоследния ефект. Топо! Ти става ли? Отпусни си гласа. Какво правиш, бе, брат? Защо се чува това нещо, бе? За първи път го чувам, бе. Спирай! А преди съм заминали да дрезна. Какво е ти, бе, брат? Виж какво натисна там. Не мисля да увъртам, кам ти директно. Тебе нутика ми рапа мъзъка. Яко, бе? Готови сме, брат. Айде, закрем.